Paşa ve damat bey. Sallandım. Haydi. Hey, hey. Çap, çap. Hey, hey, hey. Alkışlayın. Hadi ses gel. En güzel gelin kimde? Bizde, bizde. En güzel damat kimde? Bizde, bizde. En güzel kız kimde? Sizde, sizde. En güzel kız kimde? Sizde, sizde. Haydi siz dinleyin. Özellikle gelsin. Haydi kastik. Havadan geliyor. Sallasın. Hey, hey, hey.
Здравейте, скъпи приятели! За мен е чест и удоволствие, че съм тук тази вечер.
Искам да чуя най-бурните аплодисменти за най-красивите младоженци. За техните прекрасни родители, за едно прекрасно семейство, с което се гордея, че ги познавам и че вече сме си близки. Аз съм готова да започна с една наша емблематична песен, както се казва. И след това започваме ударно с кючеците. Мамо баш. А колегата с цигулката къде е? Може ли да дойдеш да се включиш в тази песен, ще се радвам. Аз много те харесвам как свириш.
Започваме с купона, дами и господа. За най-красивия син, разбира се, ах на мама Злато. Айде, музика! Ах на мама Злато, бе! Вече се музика! Яша, яша!
служебни нови дрежки, шефа на нощни храни, на партиза избрани, колеги и колежки, служебни нови дрежки, шефа на нощни храни, на партиза избрани. Тая нощ е много хепи, тая нощ ще се разцепим и за всичко е виновен той, шефа. Я надойде музиката, намалете светлината, пръв на дансинга ще дойде той, шефа.
Чаво Бентли, ама не биравле, ни Рокси ги набел. Ах, Барби, дике сави, зари кот на нарви, шажи амари бори. Ах, лейди, чаво Бентли, ама не биравле, ни Рокси ги набел. Айде продължаваме с нещо ударно отново за цялата фамилия, отново за младоженците. Да видим кой е патрола тук тази вечер! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, ето боса тук дойде. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, нека ни е зле. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, вече ще му темне. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, парите ще му вземеме. Ме идем севен, тумен де гилабам. Ме и Роксана, тумен де гилабам. Баба бия гилаб, тумен гелебам. Тумари гори ме гинела милиона. Сега, келен сарине, ки България. Ще му пеме. Ле-ле-ле-ле-ле, какво? Парите ще му вземеме. Найдамо кулун херкезе, Юзелине. Nazarlarda imesin, gelinimize. Melekten güzel değil, maşallah ona. Mutluluklar bizde, şans sever Roxana. Haydi şefe, kelen sarine, ki Bulgaria. Kila venato menge, o duy penya. Kelen sarine, ki Bulgaria. Kila venato menge, o duy penya. Дай, яше кръстите, дай. За най-красивата булка! Яша? Ле-ле-ле-ле-ле-ле, ето боса тук дойде. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, нека ни е зле. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, вече ще му пеме. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, парите ще му вземеме. И така продължаваме с поздрави специално за родителите на булката, за родителите на младоженеца и най-вече за кръстниците. Айде музика! Искам и ти да играеш. Роси, Аз съм се подготвила. я съм завършил. Изненада знак. Аз съм се подготвила. Благодаря. Ойде, такела, турботалова. За най-красивата булка, за тебе, бебе! Рокси! Запали ме, изгори ме, погоди ме,
душичката ми бърка. Нито пие, нито мърка, как успя той да ме побърка. Той е тука, ме побърка, баси пича, душичката ми бърка. Нито пие, нито мърка, как успя той да ме побърка. С тебе ми е най-яко, като ме целуваш, бебе, най-сладко. С тебе ми е най-яко, кърцак-цак, кърцак-цак. С тебе ми е най-яко, като ме целуваш, бебе, най-сладко. С тебе ми е най-яко, кърцак-цак, кърцак-цак. Наше горяние, дай, дай, дай. За шефката тази нощ, за най-щастливата майка. С тебе ми е най-яко, като ме целуваш, бебе, най-сладко. С тебе ми е най-яко, кърчак-цак, кърцак-цак. С тебе ми е най-яко, като ме целуваш, бебе, най-сладко. С тебе ми е най-яко, кърцак-цак, кърцак-цак. Айде, текелас, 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 турботалава. Айде, текелас, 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 турботалава. И така, скъпи приятели, време да изригнем тази вечер, да избухнем. Има една колежка пее, че избухва от време на време. Време да избухнем и ние. Къде го младоженец? Ела тук при мене. Така като те гледам, мога да играеш кючек. И че се не пазиш. Можеш или не можеш? Не можеш. Мога ли само и речето да ме Футболистите не играят и кючеци. Обаче как пият? Имала съм тази възможност да им попея как пият тия момчета. Ти не пиеш. Другото няма да кажа. Така. Сега почваме да играем аз и ти и вие ще ни направите така един кръг хубав. Ако ти ма надиграеш мене, ще командваш ти булката. Ако аз те надиграя тебе, ще командва булката. Има ли сделка? Да мина от твоята страна ли? Да командваш искаш със сигурност. Добре. Ще ми помогнеш ли да играя боса? Нещо ми се не играе на тия обувки. Така, така. Булка да знаеш, че този човек по жени няма да оди. Обувки да не знае как да ми се води. Няма да се справиш. Според мен няма да се справиш. Виж кръстника как знае. Дърпаш и оставаш. Айде и другата сега. Да, 35 евро на Ефемерския звук. Така. Пешко, готов ли си? Аз ще помоля и колегата корнетиста да дойде при нас. Айде да видим какво можеш сега и какво не можеш. Тук сме си добре, тие ще ни гледат всички. Искам кючека на Рико Бенд, с който почнахте в началото, момчета. Ама да бъдете честни, че ще разърви и ще отивам боса, да знаете.
Яна! Яна ли чуе за мене? Половината не викат, вие тук сте подкупни всичките. Яна ви чуе за мен, не, за последно. Булка със здраве да си командваш. А ти си отиваш? Аз се тръгвам. Ами, според мен не губиш. И така. Скъпи приятели, това е най-хубавата
Шарон. Рокси, една снимка бе. Приятелите на младоженеца не дойдат тук, футболисти, полицаи, без значение кой какъв е, да идва да си играе кючека. Всички да дойдат тук при нас. Булката и младоженеца имат специален танц, на който вие трябва да участвате. Да бъдат малко по-така. По-колегиални, да. Значи, предния път на притикваше. Кои да бъдат по-колегиални? Журито. Къде е журито? Журито е народа. Журито е народа. Аз ще ви бъда журито. Да, вечер аз ще ви бъда журито, ще ви кажа най-реално кой е играл. Всички мои приятели да заповядат тук. Ама всички, които ме уважават, искам да заповядат. Всички. Така, момичетата и момчетата. Аз ще седна тук на един стол да ви гледам. Момичета, бъдете по... Най-добрия нека победи. Нека най-добрите победят тази вечер. Подготвихте ли? Момчета. Ако почна аз да викам, какво ще стане? Не мога надвикат. Видя ли? Къде е бил ключ? Младоженеца дава една флашка, на която е подготвил две парчета. Първата е за момичетата, така ли? Втората за вас. Айде, момичета, вие сте! Не е ли това? Evet damat ve gelin hanım buyurmuşlar oraya. Benim moment. Birincisi bomboş, ikincisi başka olacak. Haydi. Може ли само да ми направите
chiquita, chica, chica, chiquita. Ay, shiboy, chikilata chiquita, chica, chica, chiquita. Ay, kuroy, chikilata chiquita, chica, chica, chiquita. Момичета, изгоряхте, момичета! И така, момичета и момчета, успокойте се малко, ще бъда чисто честна, без да ми се сърдите. Момчетата ви изядоха направо. Аплодисменти за момчетата! Значи вие имате едно предимство, че мога да качите младоженеца на врата си, ние не можем. Момичета, вие не можете ли да качите булката на врата си? Аз се опитвайте. Айде, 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 айде. И така, скъпи приятели, време е малко да се успокоим след толкова кючеци. Аз ще изпея една моя любима турска песен и ще покана тук на дансинга само родителите и от двете страни, кръстниците и младоженците да изтанцуват този танц. И ако може да донесете обувките на пепеляшка.